Здравейте, хора! Ние започваме първа част на нашето оцеляване в гората. В гората, парка. Нали? Започваме нашето оцеляване в гората. Да видите нашия мост. Сега ще го тестваме. Да видим дали е здрав. Здрав е. Айде, Тео, идвай. И аз минавам. И аз да съм внимателен, гледам краката. Опа! Оп, оп, опа, оп, оп. Тук съм. Така. Сега, Кристияне, какво да правим? Да ги разведем, знаеш, тук имаме ливада трева, но... Да, но ще я махнем скоро. Така. Ето тук са... Ето сега, в момента, тук ще ни бъде почти... Тук ще да направим къщичка. Но още не сме започнали. Но ето тук преди малко бяхме засадили Две малинки. две малинки. Ето едната, другата. Та е моята, а това е неговата. Да. И сега с Тео ще ви покажем как може да си засадите една. Ето, твое ръце. Давай. Така. Сега, първо трябва да откриете най-хубавата фиданка. Да. След това изкопавате малко и отрязвате колкото да влезе корена. Колкото да влезе и набучвате го вътре и слагате една пръчка така и го защриквате с едно... С една мишоопашка. Да. И така се получиха двете ни малинки. И дано да ви хареса. От нас, чао!